изтекла за това престъпление. Колко е давността? 10 години най-малко. А сега сме 8-та. И... Януари месец Господин е... Цацаров да се самосезира. Само, че Цацаров 2014 година, вече по времето на Цацаров, в декември 2012 той е на власт, вече след като е на власт и градската и апелативна прокуратура казват, че прекратяват разследването, защото нямало категорични доказателства, че запис е автентичен, нищо, че го даваха на френска лаборатория галерия. Я и доказаха всичко, че е автентичен. Само, че това, че няма доказателства, защото те така са събирали доказателствата. Ако тръгнат да ги събират по истинския начин, ще събера доказател, че е автентичен запис. И тогава главният прокурор може служебно да отмени постановленията на градския апелативна и да образува досъдебно производство преди да изтече давността. Да разбираме, че във всеки един момент сега Цацаров може да възобнови разследване срещу Бойко Борисов заради аловарията. Категорично. Категорично има тази възможност по закон. Въпрос е дали има желание. Демек, че кариерата на Бойко Борисов виси на желанието на Цацаров да възобнови... Да, като имате преди, че му остават 10 месеца на Цацаров като главен прокурор, той пък неговата кариера зависи от това дали Бойко Борисов почне да му предложи някаква друга служба, след като му свърши мандат. Така че двете са преплетени. Единия държи другия. За подобни престъпления, какво е наказанието? О, тук е престъпление срещу правосъдието 3 до 10, тогава давността става 15 годишна. Ако се образува на време. Всичко е въпрос на желание. Дори следващия главен прокурор, тъй като няма да изтекла давността, и той ще има възможността, ако реши, да възобнови това дело и да започне разследване по алование. Пак говоря, всичко е въпрос на желание, на кураж и най-вече на липса на обвързаности с тези, които трябва да разследваш. За които е ясно, че към момента такива обвързаности са на лице. Пламен Георгиев с това дело се издигна от заместник районен прокурор, стана заместник министър на правосъдието и оттам скочи шеф на КОМПИ. Това му беше ракета носител това дело. И сега решава съдбите и бизнеса на сумата. И сега твърди, че нищо не знае. И че не е чувал въобще за този случай. Мишо Бирата е покойник, Ваня Танов покойник. Мишо Бирата... И жена му на Мишо Бирата е покойник. За съжаление и тя много бързо след него си отиде при някакви неизяснени обстоятелства. Мишо Бирата го намериха една сутрин в Правец, в една хотелска инфаркт. Стая, инфаркт. Ваня Танов и той скоро постижен от инфаркт. Ами, случват се такива неща. Ако ги питате, ще кажа, че това е житейския път на всеки един от нас, приключва някога. Но интересно е, че точно по този случай много бързо приключиха всички участници, изключение на един.